Чакай. Почна го. И здравейте, хора, днеска снимам на CS. Убиха ме. Да. Снимам CS с Мариан от моя клас. Говори до микрофона, кажи нещо. Здравейте! Да, тръгвам и на ярда. Снимам с 60 FPS. Да. Тук има някакъв. Да. Къде ме чака този купак? Ето е нуп, чакали. Миро, Мариане. Да. Що не говориш, бе? Няма какво да говоря, аз всичко го изразявам в играта. Не, говори го. Говори. Малко. Какво да говоря, то няма какво. Не говори. Гошо, чакай, за тебе съм. Ох, не. С 60 FPS стивам и чакалят от някъде. И фърлят само димки. Аз ги гърмях. Убиха-та? Да. Къде са? Идват оттам, където си ти, има още един. Къде? Вътре в дупката беше, когато аз отидох. Го идва! Аха, къде? Нуп. Само заобикалят. А те ме наказаха, бе. Там, защото написах нуп. Абе, къде сме? Чакали само. И те наказах. Где чакали, бе? Заобикаляй, Гошо. Не се суяте. Ти на колко хелт си? Ето, пак ме чакали оттам, бе. Виж го, бе. Мале, каква глава му набих. Гледам, снимам така как играеш. То се хак. То скакна? Много бърз, не можете. Веднага изкачайте някъде. Без да реагира, без нищо да направи. Ако тук имаше един деца пише не, той само скачва се горе, нали, уби един, аз отивам след него, ама няма по-късно. И гледаш, той само ми скача с тежката и въздуха ми би хедшот. Къде си, Георги? Отивам бе. Ето те. Скинда ми същия като твоя ли е? Какъв е? Ей ти бомбата. Супер, мерси. Сега ще сложим. Чакай, то си чакали в Николека. Ето го! Там ли е? Не знам, гърмя на посоки. Ей, тук е. Видя ли го? Не е долу в дупката. Ето го, бе! Уби ма! Изчакали ма! Чакали! Не дей! Аз го видях. Аз не го видях. Аз го видях, ама веднага. Упс. Нубове. Откъде? Това се казва хак. За хората, деца гледат клипа, той се вика хак и чакалени, защото не могат да играят. Нубове, не могат да играят, да изтриват CS вече. Трябва да изтрият CS тия. Сега аз чувам всички чакалят, няма и аз само от едно място да идват всички. Само и аз ще чакали. Аз съм на базата на полицайите. Това си ти? Да. Ой, отзаре, Гошо! Ой, не го видях. Ево и оттам и... Ще му убият, бе. Аз ще ги чакаля. Го идва. Как му обяснят това? Как стана така? Как стана така? Виж го, той е чакален нубара. Виж го какъв си нуб кристал там. Надявам дигава и сега ще ги отрепя.
само да я разбира скайповете до тия. Една седмица без интернет. Питай ги за скайп, бе. Ако да се занимава. Тръгвай Гошо на ярд, там де нади. Какъв... Как ми падна FPS на 30? Прави се на 60. Няма го. Внимавай! Не. Умря някакъв. Там ли? О, бачи, какъв хет му взех. Видя ли го? Той се обикаля, бе, ти си фуш. Чай. То си нашия и той чакаля. Я си дай скайп, бе. Да си даде скайпа, да. Виж какво ще го направя само. Оня Резидент Евил му го иска и на Дидофена. Аз ще му го искам. Този Дидофена ще го входи. Другия какъв? Един е Дидофена, другия? Кой? Вете скайпа. Он е Евил. Аз вземам само Дигъл си вземам. Къде сте? Аре, идвай. Аре, сега си писал, ай. Ой, този Дидофена какъв хак е. Не го убивам. Ето го. Дрънах му 15 кръв му взе. Аре, бе, какъв е то сме? Жутня се. Аз таман тебе гледах. Виж какъв те пак ме наказаха за 2 минути тези цигани. Не мога пиша от чата. Аре, умирай да ти взема АВП-то пак ти, бе. Аз ще ги чакали, ето го. Кой ми го взе? Аз? И пак за хората, дет гледат клипа, тъй са краде кил, да ви кажа. Къде? Майко, колко умиране. Аз нещо ви правя. Само се обикалям. Че на дети да... да ги убивам. Айди де. Сега си. Аз залагам. Мисля, само са гледали. Ти не видя ли? Само умирам. Те изяха още аре другом. Аз нямам пари, мах точно 2500. Къде си, Гоше? На ярда, ама ще ги чакаля. Няма пък. Стани, тук ги чакай. Не, ела тук до мен, ела тук. Чакай, че идват, бе. Ще му убие през стената. Убива. Убива през вратата. Чи хедшоти бият. Не мога. Какво искаш да напишеш? Нищо. Кажи, аз ще го напиша. Ще го напиша и сега си една минута. Може да тоска тук е къде. Бах ти слабия. Бум. Къде са повече? Те тук всички само чакалят. То не може да е. Само ярд. Ще купя бързата помпа, ще ги разкатая всичките. Ай на Бъгоше. Не, аз съм ярда. Тогава си идвам на ярд. Браво, ти всички са на ярд. Полицаи, чакали ги. О, че го уби. И аз му взех повечето хилт, аз го взех. То как ме убием страни. Снимам го. На 6 хилт съм. То си едновременно ни уби всичките. Всичките едновременно ни уби. Има един АВП, двамата на едновременно ни уби. Снимам. Аз всичките ги снимах.
То може, ама трябва да сте точно един за друг. Да, аз и двамата сме от едната му страна и той и двамата ни уби. С АВП. Не, с емката, ма едновременно и двамата углата. Аре, батки. Сега ако та баннат, че да той... Ще му нищо къде много е. Аз си купих бавната помпа. И аз ги чакаля вече. Аз съм на ярда ги чакаля. Ого, тук. Ай, то си играе! О, влязохме от ярда. Аз сам ли съм? Ами никой не идва към тебе, тъй мисля. Я обижай, къде там да летиш навсякъде и обижай. Не дава. Трябва да са убили всички. От полицаите колко са живи? Един е жив. Един трат. Мачо, От нашите колко са живи? един, два, трима. Трима. С тебе, да, ти си третия. Къде е трат? Мене той и оня дидов Ена ма убиха на... Като тръгнеш на нашата база, там оня пътя за А. Да, какво става? Пуснаха ни. Добре. Къде сте? Жилетка е тръгна. Сега трябва да коментирам. Колко време е станал клипа? Аз ще ви чакаля. И те чакалят всички. О, дабъл хет. Айде бе. То ще ме уби? Няма да ме уби. Ей, таман включих на тебе, браво Гоше. Къде са не стигнали? Не ги отрепя всичките солдати. Гоша, залагам на тебе 1000. О, 1000. То сме завели 300. Защо ми залага ти пари? Защото сме сигурни, че ще биеш. О, не. То с хакер ще ме уби. Ай, да, загубих. Нищо. Нямам пари, ще игра с B3-1. Абе, като са го футна. Ето ме, Гошо. Сега играем само с хакери. Аз трябваше да си взема едно и друго тогава. Нека лаш, нека дарай. Ох, как мило. О, това го трепнах през едната вече откъде. Къде? Някъде гърби? Ето го страни, бе. Откъде му уби, бе? Жив ли се? Зато би. То с легенд с нея хак, що е админ. Може. Мале, този Nissan Skyline не лъже. Състои оръжие и ги цепи. Гледай с кое оръжие ще снимай. Къде си, бе? И сега гледай сега как ще ги ръща. Оф, Гошко, ти ли с него, бе? Аз съм за тебе скалак. Пази от дясно, аз пази от ляво, ти спази вратата. Тя е тук, има хора на вратата. Ще гървят, не дай гървята. Ти ли гървиш? Не. Къде гърви? Ето което... как го трепнах! Го чакали точно зад вратата, зад... Къде? Honor Legends.
къде ще ви фудна? Лахма не Крис. ветея. Къде си тръгнал, че се стоява пе наръшвани, бе? Как му нервят тия цигани? Ей, че снимаш клип, някой ще има хора, дето да помислят за расист, Що? защото казваш цигани. О, Гошо, здравей! Какви са мангали? Цигани долни. Ще Аз правя пак- сапун. Хитлер 2. Видя го къде. Идва от Гоше! А не, че идва! Какво бе? Ето с Legend се хак. Или си сложил безкрайен армор. Виж голата го цели. Аре, къде бягаш пък ти, бе? На сапун ще ви правя, бе. Цигани долни. На сапун ще ги правя, ще видите. Аз нямам пари, аз съм с брата на каласника, но само с 35 патрона. Аз съм с калашника с 30 път. 30 и още 90. Аз ще ги чакаля. Абе, то с легенд. О, да, взех калашник. Аз и сега ще ги чакаля на тяхната база. Ти къде си, Гоше? Казах и, че снимам. Да видят какви са слабаци. Не, аз умрях. Като с легенто голата ма цели. Найде Ей, ударно. той доста... Аз го целя, нищо, никаква кръв не му взема. Или аймбот, само да цели много точно, или безкрайна кръв. Гледай сега. Оф, защо го взех този брат на калашника и аз чудеса. Аз сега съм с него. Аз сега ще спирам клипа, ето с дело да свърши. Добре. Иска да снимаме някой с по-малко хора. Не. Утре може още един да снимам. Днеска стига. Не, той легенд вече не е админ. Аре бе! Добре, хора. Аре, чао, да ви харесало. Кажи чао. Чао!